от името на фондация Рома по повод старата ромска нова година Бангова Сили да пожелая на всички вас много здраве, много щастие, късмет и работа, за да имате доходи. След този колоритен танц, който наблюдавахме всички, искам да ви пожелая да бъдете живи и здрави. Все така в района да има с годините вече създаден един етнически мир, разбирателство. Нека всички да бъдем толерантни и да уважаваме празниците на етностите в Пловдив. Бе, номер две, печели бутилка вино. Номер две. Вие днеска не празнувате ли, че сте почнали да мите? Нищо за щастие, не питай нищо. Не знам, не си празнувам. Днеска празник, що работиш? Трябва да се работи, до вечера ще има. Каква ще има до вечера? До вечерата, ни ще има, ни ще има, пуйка ще има. Всичко! Ова, ти си здрави, хубаво. Какво бъде? О, иначе, хубав ден родилка. Еми, хубав са. А, не са. Али да взимаш хубаво. Кажи ми сега как празнувате? А? Как празнувате? Сармичка правим и турваме сутинки. Едем. Сутинките къде ги турите? А? Къде ги слагате сутинките? Сармата, 20 сутинки, дето сармичка правим. А, сармата? Коя излиза късметлия? Не е така прави. Не ли в питка? А? Не в питка. Не е питка, сармата. Майка ми едно време питката трваш. А твоите деца тук ли са? Те отиде Германия. Германия. Ти тоя тютюн се, откъде го събираш? Е, Бокука. А, от Бокука? Ама салци едни, това е два хиляди. Ето сега повече отива в Бокука. И сега ще го продаваш ли? Какво ще го продаваш? Пушим, не продавам. Пушим и душим. А, пушим. Че то е много мръсно, бе, като гледам под земята го събираш. Ето е продаваш. Как се казваш? Как ти е малко? Неля. Неля? А, ще я станам.